Хина или цинхона официналис, позната още като перланско хининово дърво, е едно от най-важните хомеопатични лекарства, когато тялото е изтощено след загуба на жизнени флуиди, независимо дали това са кръвоизливи, прекомерно кърмене, продължителна диария, повръщане или гнойни процеси. Подходяща е и след тежки инфекции, трески или след сексуално изтощение. Пациентът често е мълчалив, апатичен, безразличен към всичко. Може да е потиснат с липса на желание за живот, но без реална склонност към самоубийство. Тялото и умът са като изцедени, няма сила, няма мотивация. Хина помага на тялото да възвърне силата си, да усвои по-добре течностите и да стабилизира нервната система. Тя е като електролит на дълбоко ниво, съживява клетъчната памет за баланс и тонус.